Уважаеми господин Герджиков, провокиран от изказването ви, че за 5 дни сте направил повече отколкото за 5 години, скромно искам да ви кажа. И аз спомнете си каква беше България преди хората да гласуват за ГЕРБ. Минималната работна заплата беше 180 лева. Минималната пенсия беше 76 лева. Инфлацията в България бе по-висока от тази в Източна Европа. Фирмите фалираха всеки ден, а чужди инвестиции на практика липсваха. Преди ГЕРБ в София метрото беше с 5 станции, а боклука беше по улиците. До морето се пътуваше 7 часа. Магистрални бандити тормозеха хората всеки ден, а отвличанията бяха през седмица. Днес в България са регистрирани 394 000 малки и средни предприятия, цехове, фабрики и заводи от всеки тип. Машиностроителни, логистични, транспортни, търговски, IT и прочие. Прокарани са автомагистрали от София през Пловдив, Стара Загора до Бургас, София, Благоевград, Сандански и Петрич, Пловдив, Димитровград, Харманли до Капитан Андреево. Ремонтирани са повече от 3000 км шосета в и между градове, като Шумен, Разград, Лом, Силистра, Враца, Видин, Благоевград, Габрово, Севлиево, Смолян, Кърджали и много други. Обновени са ЖП линиите от София през септември до Пловдив, от Пловдив до Бургас, София, Драгоман, София, Перник, Радомир и много други. Купено оборудване за десетки болници, поликлиники и спешни центрове. Повече от 600 училища са ремонтирани и обновени. България е посетена от повече от 8 милиона и 200 хиляди чужди граждани с над 16% ръст в туризма. Средната работна заплата за последното 3 месече е повече от 900 лева. Всичко това направи ГЕРБ и Бойко Борисов за 5 години.